Здравейте, как сте? Аз съм Борислав, ваш инструктор и сега сме на пета тема – акорди и баре. Може би урокът ви се сторил малко кратък, това е защото баретата са много трудно нещо, макар и на теория да не са нищо особено, вече сте минали много по-трудните неща, на които те се базират, но просто чисто физически ръцете ви много трудно ще успеят да изсвирят тези акорди правилно и ще ви отнеме доста време, докато успеете да ги свирите, без да се замислите въобще. Първо ще образуваме акорда ми, както в лекцията, но преди това, отново както в лекцията, няколко встъпителни думи. Барето, както обяснихме вече, се състои в това с един пръст да затискате няколко струни, в повечето случаи всички. Има картинка, но ето може да видите, с първи пръст затискате всички струни на първо пракче. Не звучи много добре, но не това е основната част на акорда. След това с другите пръсти вече образувате същинската част и тогава ще звучи много по-хубаво. Причината това да работи е, че както вече установихме, китарата се свирява на кварти и когато затиснете на определено пракче всички струни, разликата между тоновете също се запазва, понеже квартата е чист интервал, той не се променят стойностите. И така отново отношенията между тези тонове са еднакви. Независимо къде затискате, винаги ще бъде кварта разликата между две последователни струни. И за това работят баре акордите. Нека сега образуваме първия си акорд. Първо, така като затискате, в темата е описано да използвате палеца си като лост, което означава, че просто го напрягате малко и затискате с стрижната част на пръста си, а не директно така. Така е много по-удобно. И това го слагате малко по-назад, докато ако свирите акорди може би ще бъде точно в центъра на пръста ви. Сега трябва да е малко, т.е. след първия пръст. И след това добавяме подобно на ми. Представете си, че това е първото пракче. Тук. И добавяте останалите пръсти за акорда ми. Този път обаче ще бъдат малко по-различни пръсти, макар и позициите да са същите. Добавяме втори пръст на трета струна, на случая вече второ пракче. И на следващото пракче, и на горите две струни, другите два пръста. Така получаваме фа, като отново ударите последователно струните, за да проверите дали акордът звучи добре. Сега ще образуваме фа минор. За целта ще използваме ми минор. Знаем вече ми минор как изглежда. Свири на пета и четвърта струна, съответно на второто пракче. Сега преместите, използвате първо последните два пръста, трети и четвърти, за да го затиснете това, и преместите формата едно пракче нагоре, идва на третото. Звучи доста неприятно. Затова добавяме барето на първо пракче и нещата се оправят. Сега ще образуваме акорда ла, т.е. акорд с формата на ла. Това, че знаем, че основата е 5 струна, тъй като и при ла в първа позиция 6 струна не звучи. И тук е също. Този път обаче ще използваме втори, трети и четвърти пръст, за да затиснем. Преместваме ги едно пракче нагоре и добавяме барето. Така. Като трябва да подпрете първа струна отдолу с първи пръст и също така внимавате и първа струна, т.е. 6 струна да подпрете, първа струна трябва да звучи. Но този захват е много неприятен и доста труден. Аз самият не го използвам, но повечето хора използват този захват. При него първа струна не се чува. Затискаме най-горната струна, както обикновено, и правиме баре с трети пръст върху на трето пракче в случая. Свириме си бемол, тук е основният тон, и дори с първия пръст не е нужно да правите баре, а може да стиснете само тук. Като внимавате естествено и да с най-тънката струна.
Окей, вече разбрахме за акордите с форма на ла. В случая на второ пракче ще изфириме си. И с това официално знаем как да изфириме всеки един тон в формата на акорд, макар и мажорен само в случая, но сега ще разберем и за финалния си минор, който изглежда по този начин. Той, както вече знаем, идва от ла минор, затискаме без първи пръст и преместваме нагоре, в случая две пракчета, като с първи пръст трябва да подпрете отдолу 6 струн да звучи и добавяме другите пръсти, съответно. Трябва да имаме за първа струна да звучи. Вече разгледахме основните форми на акордите баре, но както пише в края на темата, другите форми на до, ре, сол също могат да бъдат използвани в такива барета, като за случая просто правите подходящата форма и добавяте барето. В случая това е ре, акорда е ре с формата до от първа позиция, но не използваме тези пръсти. И също така при него баре няма нужда да слагате на цялата струна, тъй като и без това шеста не звучи, подпирате с малкия пръст, трябва да звучи само тази от случая. За до също може да се направи, макар че е много трудно. И с рето по сходен начин може да прави. Това е хубавото на баретата, че могат да се свират навсякъде по грифа, няма значение, формата е винаги най-съща, в случая сол минор, ла минор и така нататък. Ами, това е то като цяло за пета тема и въобще за курса. Това е финалната тема. Запознахме се с много работи, знаем как да четем ноти, знаем защо и как се настройва китарата, знаем множество вече различни акорди, а с баретата те си вече удвояват, дори отрояват броя. Стига да успеете да ги научите. Упражнявайте се спокойно, не се предавайте и ще успеете. Сега следва последното задание, което ще получите финалното. То е най-важното. Ще ви дадем линк към песен, която да научите. Вероятно и тя ще бъде с видеоурок, макар и не наш. И от вас се изисква да качите на сайта за запис как свирите. Не е задължително да е видео, ако нямате, но поне аудио, микрофон вероятно ще имате. И естествено ще има и тестче за петата тема. Тъй, че ще се видим може би в бъдещи курсове и всичко добро от нас.